След като сме завършили нашия проект и съответно сме направили отделните инсталации, в случая тук имаме една подова система за подово отопление. Много често нашите потребители, независимо кой от BIM софтуерите, дали било то за отопление, вентилация, климатизация, било то за спринклерни инсталации, за елек, това важи за абсолютно всички BIM програми на 4M. Има питане как да се запаметим в съвсем отделно DVG, да било то конкретни помещения, било то конкретен етаж, било то целият чертеж с различните инсталации, които сме направили, но да ни е в отделен файл, в отделно DVG, така че да може то да бъде пратено към някой друг наш колега или било то просто да си го обработваме за по-голямо удобство на друг CAD софтуер. Разбира се, Fine, в случая Hvac, ни дава тази възможност. Ето в момента имам едно ниво, което в случая ми е второ ниво от нашия проект. В Fine Hvac можете да отидете в главното меню изчислителни чертежи, изчисления чертежи. Съответно имаме едно бутонче екранен чертеж. Ако натиснем това бутонче в момента, екранен чертеж, отдолу програмата ни пита да изберем обекти. Да кажем, че искаме просто ето тези помещения тук да ни бъдат в отделно DVG, отделните помещения на второ ниво в този случай. Маркираме си ги, натискаме Enter и програмата ми пита име на файл и изглед. И аз му казвам, просто си измислям име, така че да си го водя по някакъв начин и да си го разбирам. Съответно, сега ще напишем половин втори етаж. Нещо такова ще го измислим. И ще натисна Enter. В момента, в който натискам Enter, програмата директно ми отваря нов DVG файл, съответно наименуван така, както ние сме го кръстили, половин-2 етаж. И по този начин, ако сега, нека да го затворя, казвам го да си останат промените. Другото, което ще покажа, в случая отново ще натисна екранен чертеж и тук вече ще му дам цялото второ ниво. Давам Enter. Съответно, от програмата отново ме пита име, файл, изглед. Съответно, този път ще напиша етаж 2. За да знам, че това вече е целият етаж 2. Натискам етаж 2, натискам Enter. Програмата отново автоматично ми изважда съвсем новото DVG, което в случая е озаглавено етаж 2, така както ние сме го кръстили. Излизаме от тук. Последното, което ще покажа, е и как може и в 3D да го правим всичкото това нещо. Нека да кажем, че значи, от едното бутонче 3D изглед, за всеки, който е работил на коя да е от BIM платформите на 4M, знае, че с това бутонче 3D изглед виждаме само 3D-то на текущият ни етаж, на който работим. Тази къщичка тук с покрива, озаглавено е функцията като аксонометричен чертеж. Когато го натиснем, вече може да видим цялата наша в целият ни проект как изглежда в 3D. Ето го как е в случая. Доста така големичък е конкретният проект, който сме го избрали за демото. И така, това, което сега трябва да направим, много важно е тук да се каже, че всичките тези конвертиране на отделни DVG файлове, те работят на принципа, че ни изважда DVG-то върху слоевете, които в момента са невидими. Тоест, в момента ние видим абсолютно целия чертеж в 3D. Важно е да сме в 3D режим, когато искаме да, защото до сега ги правих в 2D режим и там DVG-та си излизат само в 2D.
Сега тук вече съм обърнал 3D режима, съответно и слоевете в 3D са включени, така че в момента, когато натисна екранен чертеж, маркирам целият чертеж, натискам отново Enter и му казвам хотел Фул. Ето, понеже е доста голям проекта, програмата малко по-бавничко ни го изкара, но ето имаме хотел Фул, за да ни казват, че това ни е целият хотел, който в момента ние правим. Затварям го и сега вече всичките тези файлове, които до сега ги правих, те ви се запаметяват автоматично, след като сте ги озаглавили, ви се запаметяват автоматично в директорията на конкретния проект. В случая отиваме си в нашата директория на проекта. Аз съм отворил ето тук. Ето го. Половин 2 етаж, което да ни каже, че това ни е нашият половината на втория етаж. Натискаме го, съответно ни се отваря в 4MCAD. Всеки, който работи с 4MCAD, знае колко голямо удобство и колко бюджетен вариант е за CAD софтуер. Съответно, ето виждаме, че вече може да си го обработваме по съвсем нормален начин, както във всеки един CAD софтуер, в случая 4MCAD. Виждате, всичко е перфектно конвертирано в DVG. По същия начин може да си отворим етаж 2 или съответно хотел Фул, който ни е най-големия файл в случая. Отваряме се го отново и ето виждате, че абсолютно всичките 3D елементи са си на мястото и са ни достъпни за съответно за редактиране или каквото искаме да направим с чертежите. Така, това е най-лесният начин, в който може да се запаметяваме нашите отделни DVG-та и да си правим каквито си искаме разрези или съответно изгледи за нашата допълнителна редакция или ако искаме просто да ги споделим с някой наш колега.